Така, първи официален тест за палене. Имаме си стартер спрей. Резервуар е пълен с гориво, обаче нямаме гориво по тръбите, затова да не въртим на празно. Ще я почерпим. Би трябвало да запали от раз. Я, давай. Добре. Пали? Направили сме бендикса вече. Имаме бензин. Само че още не сме подкачили догоре. Давай, пали. Давай. Слагаме помпа ръчна за подкачване. Да подкачим системата с гориво. Оказва се, че имаме много течове на бензин. Първият ни тече тук от тази помпа. Цялата е мокра в момента в бензин и тече отдолу. Вторият ни тече сега, като подкача леко, се вижда. Ето как веднага става мокро, това е цялото бензин, което трябва да тече. И имаме тече тук от ускорителната помпа, също всичко е мокро. И тече. Трети опит. Този път сме подкачили налягане. Имаме 4 бара. Дай малко газ. Картерните газове да закачам. Така. А да, ще я дай да запали. Зеления звяр се събуди.